Здравейте! И днес ще ви покажа как да победите един бос на Експерт Мод. Започваме. Ето този бос. Пускаш от тук. Той се пуска само през нощта. И започваме. Това е нещо като гигантско хора. Ще бия с него с един друг мой герой, който играе сега. Това беше първо част, а сега това. Въпреки че на Експерт Мод поп. Тази бос е един от силни. Аз съм си направил тази за да помага да скачам с него. Когато му свалите много кръвта, почва да вятък. Когато го победите, ви пуска ето тази турба, която ще покаже какво дава в един друг свят, за да е по-светло и по-развито. Ето тук. Това е моя свят на успешен. Ето. Изглежда така. Когато натиснете десния бутон, ви дава една маска, семена и един много силен щит, с който и малко жур. И да, горе-долу това. И дано да ви хареса клипа и чао!